И здравейте всички! Това е следващия туториал, в който ще ви покажа как да промените темата на YouTube. Вместо да бъде ето такъв бял, вие да си изберете каква да бъде тя. Сега ще ви покажа и откъде да си го направите. И оттам да си изберете каква тема. В всичко го пишете Themes for YouTube. For YouTube. След което, писали сте го Google и ще ви излезе до тази страничка. Цъкате тук на първото линкче. След което, тук имате около 600 набора от теми. Вие за вас изберете, която е най-подходящата, която най-ви харесва и която най-ви харесва просто. Пример сега, избирам си ще избера, ето тази първата тема. Цъкате на нея и тук ви излизам едно Install Stylish. Тискате го него. Тук добавяме. Чакате маничко. Тук не ви се появи едно бутонче. Ето. И след което сега, като реши пробвате страничката и ви излиза Install with Stylish. Цъкате го, окей, и сте готови. Вече вашият Facebook е черен. Facebook глупости говоря, YouTube. Така може да го правите с всяка тема. Обаче сега, преди да сложите следващата тема, за да премахнете тая, за да не се натрупват, идвате ето тук и Delete. Или просто може да натиснете да имаш още едно копченце Distable и да си я запазите, когато искате да я подновявате. И такива най-разнообразни, както виждате. Например, ако си харесали тази, стана абсолютно по същия начин. Окей. И ето. Вашият YouTube вече е с скала, така го кажем. И ето, за което ви казах, ето тук Distable. И просто в темата ви се запазва, но и ето, пак може да се връщате, но иначе Delete. Така, сега просто на някакъв човек просто е видял вече, че не му харесва. Просто може да махне това приложение от самия си браузър. Когато дойде ето тук, с десен бутон цъкне и натисне премахване от Chrome. Тук премахване и той вече е готов. Вече този скрипт, това приложение към браузърът няма да го има. Надявам се да съм ви бил полезен, да съм ви помогнал. Оценявайте, коментирайте и споделяйте с приятели. И благодаря ви. Ще се чуем в следващия туториал.